Добър вечер, уважаеми дами и господа! Казвам се Моника Станкова. Радвам се, че сте тук и имам възможността да споделя с вас една тема, която засяга всеки един от нас. Тема, свързана с отпадъците и тяхното вредно влияние върху околната среда. Защото зеленото ежедневие е въпрос на желание, на осъзнаване на нуждата от него. Не е нужно да чакаме някой да ни дава пример или да ни напомня, защото дори малката стъпка има огромно значение. Всяка седмица близо 20 растителни и животински вида биват обявени за изчезнали. Населението на Земята надвишава 7 милиарда души. Доста огромна цифра, като се имат предвид ограничените ресурси, с които нашата планета разполага. Затова не е случайно, че глобалните проблеми все по-често достигат и до нашето лично пространство. В ежедневието си всеки от вас чува за замърсяването на водите, на въздуха, на почвите, за изчерпването на ресурсите, за глобалното затопляне. Истината е, че проблемът се корени в самите нас. Чуйте статистиката. Една трета от водата, използвана в домакинствата, се изсипва в канализацията. Цели 80% от превозните средства могат да бъдат рециклирани. Едно средностатистическо семейство за година консумира около 100 литра сок, около 400 литра мляко и близо 100 литра бутилирана вода. Представете си за какво количество опаковки става въпрос. Опаковки, които без проблем могат да бъдат рециклирани. Как стоят нещата в България? Всеки българин годишно изхвърля над 450 кг органичен боклук, който може да бъде компостиран. Заради всичко това и заради парниковите газове, с които пренасищаме атмосферата, става ясно, че всеки един от нас е част от проблема. Но и ние сме част от решението му. Откъде да започнем? Отначало можете да се включите в инициативата за разделно събиране. Приемете разделното събиране на отпадъци като вашия принос за едно по-зелено бъдеще, а не като досадно задължение. Като за начало обърнете внимание къде се намират най-близките контейнери за разделно събиране във вашия квартал. Въведете тази система във вашите домове и убедете семейството си за ползите, до които това ще доведе. И ако наистина искате да промените нещо, то обърнете внимание на вашите деца. Изградете от тях навици, защото те са бъдещето. Ако все още нямате инициатива за разделно събиране в офиса, защо не? Вие да станете инициатор на такава. И не забравяйте, че разделното събиране е само първата стъпка към едно по-зелено ежедневие. Следващото нещо, което можем да направим, е да разберем как да намалим екологичният отпечатък, който всеки един от нас оставя. А именно, какво може да се рециклира. На първо място, това е хартията. За производството само на един тон вестникарска хартия се изсичат 24 дръвчета. Ако за година, вместо да изхвърляме, ние рециклираме вестниците, които четем, ще спасим повече от 250 милиона дръвчета. А тази дървесина е достатъчна за над 50 милиона домове да бъдат отоплявани в продължение на 20 години. Стъклото също може да се рециклира. Всеки месец обаче ние изхвърляме стъклени бутилки и буркани, които могат без проблем да напълнят цял небостъргач. Стъклото не се разгражда в природата. Разбира се, ако нямаме търпението да го изчакаме 4000 години. А от своя страна, то е идеалната за рециклиране суровина. Може да се преработва неограничен брой пъти, без да губи своите качества. Металът и пластмасата от своя страна са най-токсичните отпадъци, които изхвърляме. Всяка година полиетиленовите турбички, захвърлени в океана, убиват повече от 1 милион животински морски видове. А една турбичка, изхвърлена на буклука, ще продължи
продължава да бъде турбичка след 500, дори 1000 години. Алуминиевите кутийки, например, които използваме, също могат да бъдат рециклирани неограничен брой пъти. А само една кутийка е достатъчна, за да спести енергия за един телевизор, който може да работи без проблем с 3 часа. Докато казвам всичко това, в момента се произвеждат повече от 50 000 алуминиеви кутийки. Всички други отпадъци можете да изхвърлите в металният контейнер. Вярвам, че тази статистика, която чухте, за вас ще бъде нещо повече от няколко интересни факта. Ще ви спечели към инициативата за разделното събиране, защото ползите от нея са неминуеми. И ще доведат до големият положителен ефект, от който всички ние имаме нужда. Все по-често производителите се питат, възможно ли е да заменят пластмасовите опаковки с хартиени, които се рециклират много по-лесно. Защо не се замислите и вие, ако всеки един от нас допринесе с малко за общата кауза, то неминуемо ще постигнем успех. С това е свързана и притчата, която искам да ви разкажа. Това е притчата за морската звезда. Веднъж един старец правил своята обичайна разходка на брега на морето. Доскоро бушувала буря. Небето още било червено, но вълните, като че ли вече уморени, нежно галяли при гръб. Докато се разхождал, старецът забелязал, че едно малко момченце взима нещо от пясъка и го хвърля във водата. Когато се приближил, мъжът видял, че момчето взима една морска звезда от плажа и я хвърля в океан. Едва тогава мъжът забелязал, че целият плаж е усеян с стотици, дори хиляди морски звезди. Момченцето продължавало усърдно своята работа и като че ли не го забелязвало. А старецът се приближил и го попитал. Момче, какво правиш? Да не мислиш, че можеш да промениш нещата, да спасиш всички тези морски звезди? Момченцето от своя страна само го погледнало, взело една морска звезда от пясъка, хвърлило я във водата и казало: ами, аз току-що промених нещата за тази морска звезда и я спасих. Ако едно малко момче може да спаси и да промени нещата за една морска звезда, то представете си какво можем да направим всички ние. Защото аз, човекът на 21 век, най-висшето същество на планетата, носи отговорността за нейното опазване. Днес, а не утре. Защото утре ще бъде късно. Благодаря ви за вниманието.